Преди 12 години аз и майка ми, Катрин Сариева, стартирахме това малко пространство, галерия Сариев, която днес работи под името Сариев Contemporary. Място в Пловдив, на края на улица Отец Паисий, което е наша семейна собственост. Достатъчно малко да ни позволява да правим каквото искаме. Пространството на галерията е тук, намира се в Пловдив. То е доста активно в международен план. Съвсем скоро Ню Йорк Таймс по повод наш проект в Виена, Фокус България, отбелязаха, че това малко пространство в Пловдив се развива интернационално и там нещо се случва. Тук сме в Фондация Отворени изкуства. Тя е третата организация, наредена по продължението на улица Отец Паисий. Трите се смятат за някакъв иновативен модел между галерия, кафене и фондация, които имат, разбира се, различни аудитории. С Отворени изкуства най-голямото ни събитие е Нощта на музеите и галериите, но също така правим образователна платформа въведение в съвременното изкуство и алтернативна карта на Пловдив. Това е Кюртюневото градче. Днес тези складове са изоставени, но надявам се скоро биха били превърнати в културни центрове, галерии. Това место е част от алтернативна карта на Пловдив. Мултикултурен, разнообразен, изпълнен с история и нов живот, Пловдив ще бъде европейската столица на 2019. Ние вече се чувстваме, че живеем тук.